Здравейте, приятели, аз съм Тео и ние ще играем This Football 2005. Ще играем... Не бе. С Ливърпул. Както съм и изгинал. Нищо на мен. English. Сега това ще отнеме много време. Много бавно се зарежда, честно. Извинете, ако се зарежда една минута. Просто много бавно се зарежда. Но тук му ще види, че се става, пък то всяко преполи веднага на тъй. А да ви кажа, тук може да се симулира, което на мен ме направи много голям. Не щяха да ми дадат дуспа, ама не издаваха. Падам в наказателното поле. До мен има един. Ако бяха го... Не знам, реших. Тук коментатора не го чувам, не го знам, спореше ли за дуспа. Ето ги два капитани тук. Караме ужасно! Извинете. Просто брат ми си играе на такова. Не Емчо. Чудо! Те от началото малко също се чуват нещата. Просто... Throws the ball to the wing. Lays it off. Plays the short ball square. Браво! Добър пас. Could get something from the pass here. Ужасно! Чута! Лошо. Футболто е, че ги почваме. Браво. Браво е Луис Гарсия. Боже, какво попадение на този човек. Браво е Луис. Вероятно може да е много стара, но не съм сигурен. Не съм сигурен, че има някаква друга This Football 2006 и така нататък. Мисля, че има само 2005. Между другото, Ливърпул са станали шампиони на Шампионска лига. Европейски шампиони на Шампионска лига. Срещу Милан, те ги провеждат 3-0, Милан ги провеждат 3-0, Ливърпул ги изравняват за 6 минути, 5-6 минути. И накрая при дуспите Ливърпул го бият и пак с някакъв рефлакс. Squares the short ball. Лошо. Гол. Тук каква грешка. Ти през 2005 играчите на Байер не ги знам. Макар че те са един много известен отбор. Те и това са били. Байер според мен нямат лоша година. Трябва са лома назад в историята. Аз имам книга за футбол. It's been everything you could hope for from the football match so far. Let's hope they can keep this going for the second half.
Keeps it simple. Plays the short pass. This could be dangerous. Трябва пък много да обичаш да четеш, да четеш това. Пак ли бе? Виждам там много бе. Натискаме ги тия бари. His performance. He shoots. Уф! Gets his gloves around it. Са тия шутове. Той вече вратаря не разбра. They're playing it simple. This could be promising. Не! The goalie collects it safely. Ко право. Puts it off. Значи се стои с мулера. Plays the easy ball. He's putting the keeper into play with a О, middle той! pass. Къде изчезна този вратар? Дай. Къде изляза? Ама не мога да прехвърля, много ми се отпадава нещо. It's a short Къде ball. изляза той? Оф! Червен картон. The referee is running over. He left the referee no choice. Да. Не искам точно ти да направя, исках да си гледам там, че с една къвната се прави. He seems to be playing with one leg. He hurt it in that last tackle. Един на линия, ще стигне до движение. He'll be able to Без return Бараш, his който е first team страхотен action soon. нападател, даже може да Passes се it. Всъщност ще забутне. Squares the short ball. Не. Гледай това ми защита, бе. Аз не мога да дам защита. Не много Sends it бавно on. ми изгоня темпо. Супер не се намеря. Не. Изобщо не го правя. Браво се! Браво е! He took Браво на that този so Джибрил е! well. Good goal. Разбихме ги And тия. they've retaken the lead. Бием ги. Гледай това. Нито толкова. Добре, трябва да се Белго, липна. Още да си. И победа. They snatched the deciding goal in the dying minutes of the match. What a dramatic finale to a Не hard сме яки, че The match ends. Liverpool Бараш, който е 2, страхотен Bayern нападател, Munich. успя да довърши мача. Лошо е, гадно е. Гадно е да получиш черен картон. Пък много по-гадно е да загубиш и да получиш черен картон. Така че няма защо. Няма къде. Надявам се епизодът да ви е харесал. Дайте вашите мнения в коментарите. И... Правя много различни епизоди, така че някой може да ми се съди. Или някой, който не ми е приятел, който ме познава. Не ми се съди, че не са по-добър в тази игра. Просто аз имам най-различни типове и нямам време да такова. Игра на видео. Снимам Гран Туризмо, снимам... Пробвахме се тази вечер да снимам Need for Speed. Само че не стана. Всичко опитваме, ама не става така. Това от мене, надявам се епизод да ви е харесал пак. Да. И ако искате да направим първенство, скажете. Чао!